Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в карловското село Климент. Продължава дейността и мисията на Подбалкански новинар да показва българщината и хората, които се грижат и я съхраняват и я популяризират. Село Климент и кметът Мано Манов, с когото ще разговаряме след малко, са в изпълнение на един мащабен проект, много важен не само за селото, а за и целия регион на Подбалкана. Този проект, който е към Пловдив, Европейска столица на културата, е на три етапа. Какви са те и какво ново ще ни покаже кметът, предстои да разберем. Господин кмет, разказвайте ни, първият етап от този проект е? Първият етап от този проект да съхраним климентските традиции приключи. Това беше спектакъла, който направихме за 90 годишния юбилей на читалището през месец август 2018 година. Това беше първата част от проекта. Втората част на проекта, това е заснемане на филм за дейността на читалището от самото му създаване до днес. Като този спектакъл, който сътворихме и изпълнихме през изтеклата година, това ще бъде втората част на филма «Читалището днес». Това е игрален филм? Да, това е игрален филм, в който участват повече от 120-130 човека, като най-малките са 3 годишни, а най-възрастните на 80 години. Всички те са облечени в автентични дрехи и носии? Да, всички те са облечени в автентични дрехи, в местните клименски носии, като във филма участват и статисти, които не са самодейци, облечени са в стари дрехи, това са много възрастни жени, които са на 85, вече 90 години, тя ги ползваме като статисти. Всеизвестен факт е, че когато предприемете някаква инициатива, цялото село се стича, сега тези възрастни баби не дават ли отпор или с желание го правят? С удоволствие, даже тези, които сме ги пропуснали, вече дойдоха при мен и ми направиха забележка, но имаме още сцени и ще ги поканим всички, за да вземат участие и този филм да остане в времето и тези хора след много-много години да ги има в този филм и да бъдат жив спомен за населението. Всъщност тази лента пресъздава празниците, тържествата и обичаите, които някога са се правили в читалището. Да, точно така. Първата част на филма, това е създаването на читалището през 1928 година в кръчмата на Спас Бакалина, която кръчма на този ден бива дарена за нуждите на селото и за първото читалище на селото. Тази сцена вече е заснета. Миналата седмица успяхме да я заснемем. Заснехме и няколко от сцените в филма «Коледуване», «Старчов ден на Мигдана», «Лазаруване» и през годината предстоят още няколко така кадъра, които ще вкараме в самия филм, който ще бъде черно-бял. Това всъщност са сцени, които показват честването на различни обичаи през годината. Да, точно така. В момента сме до Лазаров ден, сега предстои Розобер, Пиперуда, пролетните обичаи да бъдат заснети и да влезнат в филма. Кога ще можем да се радваме на този филм? Този филм, така по мое виждане, мисля, че след жътва ще бъде монтиран и в края на годината през месец септември, октомври, ноември. Предполагам, че ще бъде готов. Да ни поканите на премиера. Да, задължително, тъй като имаме да отчитаме и проект, който е с крайен срок края на месец ноември. До тогава трябва да бъдем готови с всички дейности. Зад гърба ви виждам едни нови и много интересни пана. Те са малка част от това, което предстои да се сложи в селото, да се постави по улиците, тротуарите и зелените площи. Разказвайте ни. Жена, дой крава. Да, тук зад нас са няколко от паната, които ще монтираме по главната улица на селото. Тях също ги правим в зависимост от времето. Сега всички пана, които са през сцени, които пресъздават бита на българина, бита на българина до пролетта са готови. Предстоят и на следващ етап да направим останалите снимки, да направим останалата част от паната. Нека аз да кажа, понеже вие сте с кръпа, оператора ще ги показва. Освен жената, селенката от Климент, която дои крава, тук виждаме кукир с типичната кукирска маска от Климент. Виждаме две сваи на сватбата на сина на дъщеря си, които се борят, такава е била да, като традицията, вие казахте, и според това, която победи, рожбата ще бъде мъжка или женска. Рожба, да. Виждаме още младо семейство,
Виждаме кумове, които носят погача на Йорданов ден, на Иванов ден всъщност. На кръщелниците си виждаме коледар и виждаме семейство в не особено добри отношения. Жената бие мъжа си с тиган по главата. Тези пана са с изрязани глави, т.е. за удоволствие може всеки да се снима, да си остане за спомен. Да. Това е новата атракция на селото, която за първи път обявяваме, интересна е. Която за първи път обявяваме и която така никъде не съм виждал до сега, подобие съм виждал, но точно това. Тази алея ще бъде кръстена в делник и празник в село Климент. Ще бъде монтирана, както каза, ще бъдат монтирани паната по главната улица. Стараем се в тези пана да не само да изразим обредите и обичаите, да покажем носиите, но с тази краварка, с това семейство, което е тук, искаме да покажем и ежедневието на Клименци. Предстоят още много интересни такива пана, те пък ще бъдат изненада, нали, за следващото заснемане. Добре, пропуснахме да кажем, че освен тези пана, които ще бъдат поставени по улиците на селото, доварите на хората, на част от къщите ще бъдат изрисувани също. Да, това е също в проекта, тъй като финансирането не е достатъчно да изпълним проекта и това, което искаме като цяло. Към настоящия момент разработваме нов проект, с който да надградим този проект към Национален фонд култура, към Министерството на културата на Република България. С дейностите по този проект искаме да наградим това, което правим и наистина да се получи нещо атрактивно за населението и за гостите на село Климент. Какво целите с тези пана? Предполагате ли, чакате ли да дойдат тук туристи? Да, чакаме да дойдат туристи. Към настоящия момент имаме и къщи, които в момента се ремонтират като къщи за гости и се надяваме все повече и повече село Климент да се превръща в едно атрактивно населено място в община Карлово и в България. Както казахме, в този проект ще се включат и студентите от Академията за изобразително изкуство в град Пловдив, които ще пристигнат тук лятото. Които ще пристигнат лятото, които ще изрисуват доварите с нашите типични шевици, които са за селото, с наши плетки, с гайтанджийството, което някога е имало тук в селото. И голяма част от пространството ще го отдадем на кукерството. Там ще бъдат изразени, изписани, както и традицията, така и отделните елементи от облеклото на кукера. Прочутите кукери на Климент, които са толкова аплодирани навсякъде по света. Обобщаващ въпрос. Опитвате се да превърнете Климент в туристическа дестинация, селски туризъм? Да, точно така. Това ми е идеята. Все повече и повече да се чува за село Климент и да има хора, които да го посещават, да посрещаме туристи, както казах, предстои отварянето на къщи за гости.